Създадох спортс клиника Eurovita преди повече от 15 години по време на дългогодишната ми работа като ортопед-хирург в Щутгарт, Германия. Реших да пренеса прецизността на диагностиката, отношението към пациента и високите медицински стандарти на лечение от Германия в България. Днес спортс клиника Eurovita обединява диагностиката, консервативното лечение, оперативната терапия с най-модерни артроскопски методи, диетиката, спортната медицина, функционалната диагностика, денталната медицина и направата на ортопедични стелки в едно. Нашата философия е ясна. Бързо и ефективно лечение с максимален комфорт за пациента. Повечето от нашите операции се извършват в амбулаторни условия, т.е. пациента напуска болницата няколко часа след извършената интервенция. Спортс клиника Eurovita е сертифицирана от FIFA и е създадена така, че всеки пациент да се чувства спокоен, сигурен и в най-добри ръце. Аз съм доктор Виктор Точков. Аз съм доктор Павел Краевски. Доктор Виктория Димитрова. Доктор Митко Георгиев. Доктор Райчо Кихайов. Професор Иван Груев. Аз съм доктор Иван Василев. Ние сме спортс клиника Eurovita.